И здравейте, аз съм The Reaper и играя G-Up в Steam Singleplayer. Това ми е първият епизод. И да има Available Game. Само двама. Confirm. И влезам. Така. Другите двама са наблизо. Значи, Armor. Тази игричка е много яка, безплатна. Много е демо версия. Почти никаква... даже никаква промяна няма, освен, че не можеш да... не си спомням сега. Не можеш да си правиш нещата както искаш, защото изписва only in full version. Той е мой. Омага, това е хардкор. Трябва да го убия. О, ето го, ето го. Аре, гачето ми го стилна. О, пич! Рейджкет. Опа. Нещо ми се бъгна. Опа! What the fuck беше тос? Добре. Customize tank. Какви да съм? Айде, тези. Ата е снайпер. Сега да го видим. Аз съм със снайпер, той с някакви букуци. Не мога да си сменям цветове. Омага, той да. Той може да се движи, защото си с такива специални гуми или какво са. Не бе. Аре бе, откъде ми излизаш ти бе? Не, няма биш. Аре бе, как ще го пропуста бе? Предполагам, че следващия ми епизод ще е с Samlight BG, но не съм много сигурен. Samlight BG... Как беше? The Grinder ли? Как? Не му помня никнейма. В Hunger Games Minecraft. Ти баваш ли се с мен? Сам съм. Добре, ще изляза, ще потърся друга. Да, друга игра. Само не трябва да падате във вода на тази игра, защото ви се намокря колата ли какво е това и... Малко, ето тук, Leaderboards.
Only in full game. Иначе може да си играете на синглплеер, къстъмейзвате си танкове, ето. И най-тъпото е, че на само ето това може да слагаш допълнително оръжие, иначе на това малкото не можеш. И на това мисля, че ще можеш, аз не съм отключил още. Някакви гуми, онези летящите. Heavy Cannon, Basic Cannon, Flame Tower, Basic, Laser Cannon, Minigun, Basic, Missile, не знам как ще те. Не искам да го отключам. Plasma Blaster, Basic, Repair Cannon, това като стреляш по свой ги хелваш. Shotgun Basic, Sniper Basic. И тук това не знам какво прави, никога не съм го слагал, тези не знам, и това са ракетите. Тук има същите. Тук имаш рога. Нещо. Още нещо. И ключе. Тук можеш да сведеш, сменеш цвета на танка. Всякакви цветове. Това ми харесва. И всъщност това е края на клипа. И чао, сабскрайбвайте, лайквайте. Чао.